Здравейте хора, това е четвърти епизод, сигурно, на Майнкрафт. Както виждате, съм си направил тая къща, защото миналия път умрях. Копаех си и изведнъж погледнах Ентърмен. И той ме уби. И изгубих, бях намерил 2-3 диаманта за кирка. Почнах да копам Ендърмена. И почнах да не можа да се намеря къщата. Защото бях много далеч спална ми. И зато и тук почнах да се развивам. Само успях да спася 23 айрон, 16 голд и няколко стака столни дърво, бяло. И тук имам още един стак тортове и малко храна. Не, малко е доста. И в този епизод мисля да си довърша къщата. Защото, както виждате, е доста грозна. Нали, в този смисъл има листа дърво смесено. Мисля да направя. И също така, мисля да почна да правя поредица на Clash of Clans. Напишите ми дали искате да направя поредица на Clash of Clans, защото доста ютубъри снимат на нея. Мисля и аз да почна да снимам. И да. Напишете дали искате и на Clash Royale. Нали аз на таблета имам Clash of Clans, но на него не мога да снимам, си се снимам на телефона ми. И да. Трябва да оправя пътя отдолу. Нека да сте така. Сега. В ъгъла ще бъде така. И мисля стените да бъдат дърво до някъде и всичко друго целия покрив в стъкла. Да, те е добре. Нека да идем до... Нарочно съм наслагал тези блокчета, защото те е по-гъчни. Нека да наслагаме. Така. Това искам да бъде нещо като остров, но не е остров. Не точно като остров, а нещо във въздуха да може да не се спамват зомби. И те се спамват, но да може да не влизат тук. Да не идват. Да. Нека да почнем стените. 2 блокчета. И всичко друго да го направим тако. Да. Един стак дърво изхабихме вече. Нека да взема. Съжалявам. И да, между другото снимам с Mobizen. Може да малко лошо да се вижда, но няма какво да се прави. И между другото искам да кажа, че умрях 3 пъти и не можа да се намеря къщата. Първо беше много чудно, че умрях, като удари ме грамотееца, нали беше в бура, и ме удари грамотееца. Аз мислех, че в Майнкрафт почти е невъзможно да те удари грамотевица, но при мен стана. О, не. Не трябваше. Да не го събудам, само се бъдна. Да. Тук ще го направя. Тук ще го направя с едно по-дълго, по-голямо. Нека да е така.
Не, то пак го направих ти. С още едно по-голямо. Да. Е. Така. Леко тук. Така. Леко тук трябва да го махна. Да, още един стак. Ще трябва да ходя да събирам дърво. Сега. Нека да направя 56. Сигурно ще стигнем. И сега ще направя едно нещо. Така. До тук. Чакайте. Не. Да, не, да, не. Не знам дали... Не. Мислих тук да оставя малко място да сложа прозорци. Няма да бъде толкова. Решил му. Да, готино. По-нататък мога да направя... колко тъмно. Тук трябва да го правя. По-нататък може да направя някакви други проекти на други игри. Мини игри. Може на Дугар, на Гарил, на Щарил. Има доста нови игри, като и Гарил, и Щарил. Може на тях някой път да снимам. Ще бъде готино. Може с някой приятел, ако искате. Така. Нека тук. Е така. Тук да е така. Да не бъде толкова грозно. Те. Тая дупка трябва да затворя, защото ти си мисля, че ще я пазна. Те. Още не е станало толкова светно. Прозорците ти липсват. И затова е толкова тъмно. Така ще бъде малко грозно и двойна стена. Тази къща ще бъде без прозорци. И да направя слабо. И да. Така още 6. Горе-долу стана и нека да стане това дърво. Така. Сега къщата почти е готова, само трябва да оправя някои малки детайли. Нощ ли става? Да. Не. Вярно. Ще събера малко тикви тук. Това в мисля си е вилич, но това е гъба. И да, там между другото има такъв байом. Слайм байом. И мисля в някой друг епизод да отида да го експлорна. What? Той блок ти... Вярно. Правих едно нещо там.
И трябва да си оправя пътя. И ще заключвам епизода след малко. Даже и сега. Чао хора, абонирайте се и чао. Чао. За трети път. Чао.